Здравейте хора, аз съм Minecraft BG Gaming и днес ще правим нов клип в моят канал. Съжалявам, че не съм правил от много време клипове, обаче нямах време, и до някъде не е точно така, защото се бях захванал и с другият ми канал, BG Gaming with Stefan, и там качвах много видеа. Ако искате, го посетете в линкът на описанието. Но сега сме тук, за да ви покажа как да си сложите ресурсен пакет в Minecraft. Така. Влизате в Google и пишете Minecraft Resource Packs. И натискате първото. Resource Packs for Minecraft Texture Packs. Натискате го. И ви излизат тук много ресурсни пакети. Има много страници. Може да му зададете категория или да му напишете как се казва, ако му знаете името или търсите някакъв точен. Ето този, например, е Sugarcraft, Luckycraft, Simply Sharp. И нали, аз примерно си избирал Real Nature Resource Pack. И гледайте да е за вашата версия. В смисъл тази, която най-много използвате. Този е за 1.10.2, за 1.10.2, 1.10 и 1.9. Така, свалете си първото. Ето тук, като отидете долу, натиснете Download, името на ресурсния ви пакет. Първото по 64, което е с по-малко версии и съответства на тази, която искате. Натискате го. И Not found 404. Добре. Значи, вие си теглите там, който искате. Аз сега ще изтегля някой друг, защото този не отговаря. Добре, да видим. Айде, in HD. Може и с ApexCraft, обаче... момент. Обаче искам да е за 1.10. Да, този, точно. Така. И, ето, тук сме. Този пак е за 1.10, 1.10.2 и там. Натискате сега, когато имате повече, нали, даунлоади, натискате, например, по 32 на версията, която ви трябва. И ви излиза това нещо в отделен прозорец горе. И това трябва да е файлът за вашият ресурсен пакет. И му натискате Download. След това... Да, свали се. Не натискате Open with Winrar, ако го имате. Да знаете, че ще ви трябва за следващият ми клип, когато показвам как да си сложите скин без купена версия. И натискате Save File, а не Open with Winrar Default. И трябва да ви се запамети на десктопа. И ето, моят е запаметен с ApexCraft. След това, ако Minecraftът ви е ето тук, си го изкарайте на работния плод, ето тук, на десктопа, както е при мен, и натиснете с левия бутон един път върху Minecraft и после с десният. И натиснете, ако ви е на английски, Open File Location или отваряне на локалната мрежа, мисля, че е, ако е на български. И тук вече трябва горе да ви е на английски. Натискате точка Minecraft отгоре. После Resource Packs. И при вас, например, да кажем, ако нямате ресурсни пакети, до сега не сте си слагали, няма да имате нищо тук. Ако имате, ще ви се покажат тези, които имате. Взимате си книжките, които изтеглихте, файла, който изтеглихте, вашия ресурсен пакет, и си го поставяте тук в папката. Move to Resource Packs. При мен. След това, след като са приключили с качването ви, натискате Close. След това, влизате в Minecraft. Препоръчвам ви да е на съответната версия, която сте го свалили. В случая 1.10.2 за моя. Защото иначе може да ви направи някакъв проблем. Пише, че може да не работи много правилно.
И е хубаво да ви е на Windows Mode, ако не ви е много голям компютър, за да може когато ви е на малко да ви се види. И натискате настройки, ако ви е на български, ако не е на английски Settings. И ресурсни пакети, ако е на английски Resource Packs. И тук ви излизат тези, които имате. Да, ето, тук, момент. Чакайте, че... Да. И ето, тук ви излизат, избирате си някой ресурсен пакет. Ето този, например, при мен. Натискате му готово. Защото аз имам много, вие си изберете този, който имате. Който сте си сложили. И ето, променя ви се, като мод. И ето, Тритон. Натискате самостоятелна игра или групова, както искате го играете. И нали, влизате си в света, който искате или където желаете. След това играете и се наслаждавате. Надявам се да съм ви помогнал. Благодаря ви за гледането. Пишете в коментарите какви клипове искате да правя и с кой. Да, и забравих да ви кажа. Да знаете, че Big Boss или The Best Man, моят приятел на име Влади, който неговият канал ще го има в описанието, да знаете, че той ще прави един клип в един сървър. Да. И ще го видите в неговият канал. Това беше от мен и до скоро.